Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед ТВ. Аз имам честа да приветствам в нашото студио професор Иво Христов, социолог и геополитически анализатор. Здравейте! Здравейте! Професор Христов, сега разбира се най-актуалната новина от геополитическото поле. Това е частичната мобилизация, която Русия обяви и присъединяването на Донецк, Луганск, Херсон и Запорожие към Руската федерация. Евентуалното, според резултата от референдумите. Какво подтикна това решение на Русия? Не мога да знам вътрешните мотиви на това решение, тъй като тези, които са го взели на базата на далеч по-богата информация, която ние не можем да имаме по определение. Но това, което е ясно, че Русия дига ставката на конфликта с Запада, всичко това, което ви изброихте, са просто машинарията на това, на дигането на ескалацията на конфликта, тъй като всъщност логиката е просто елементарна. Тя се изразява в следното. Въпросните две републики плюс двете области, Запорожка и Херсонска, ще станат част от територията на Русия и бидейки част от територията на Русия, всеки опит да бъде нанесен върху тях удар, тъй като част от тях са и в момента през тях една линията на фронта и през Херсонска и особено през Запорожка област. Тук може да се задейства включително и клаузите на руската отбранителна доктрина от 2017 или 19 година, ще ви излъжа, която предвижда включително и превантивен ядрен удар. Това решение на президента Путин и на отговорните фактори в Русия доведе ли до точка на невъзврат в конфликта? Да, доведе. Дигането на мизата ясно показва, макар че тук много хора, аз като гледам реакциите и в Западна Европа, и в Северна Америка, с някои много малки изключения. Едно от изключения са пак и тези, които взимат важните решения, като в Белия дом беше казано ясно, че Съединените щати възприемат сериозно, много сериозно, руското предизвикателство, включително ядреното такова. Те знаят за какво става дума, но там нататък европейския пази Божи политически елит, тук за нашия не искам даже и да говоря, предполагам, че сме в сериозно предаване, в сериозно студио, да говорим за несериозни неща, не е просто загуба на време. Те не си дават сметка, че ние се движим с много бързи крачки към ескалация на конфликта, който ще засмуча Европа. Впрочем, в този контекст скоро излезна един доклад на Rand Corporation, който разбира се малко след това го обориха и казаха, че не е истински, в който се твърдеше, че щатите имат изгода от икономическия срив на Европа. Това го знаят и децата. Не е нужно Rand Corporation да го кажат, но все пак звучи по-престижно. Нали? Да. Резултатът е хладния анализ отвъд всякакви пропаганди за игране, защото, както забелявате в момента, е такава истерична информационната среда, че в нея въобще не може да се прави задълбочен и малко или много непредубеден анализ. Общо взето с квалификациите, който не е с нас, е против нас. И оттам нататък въобще няма, не действат никакви разумни аргументи. Това е още един индикатор за това, че сме във война. Във всяко едно отношение, когато има война, разума отива по дяволите. Както беше прочуто така причил си на Гоя, съня на разума ражда чудовище. Ние вече ги виждаме непрекъснато. Те шестват около нас. На следващото място това, което Rand Corporation е фиксирало във въпросния доклад, е видно с просто око. Той се изразява в следното. Днеска почетах, дори сега като идах на само студиото, една информация, че една значителна част от сериозните европейски фирми поради огромните непосилни разходи за енергийни разходи в съставляващи особено газ, но не само газ, но и електричество, смятат да прехвърлят своите производства в Съединените щати. Точно това е целта. Америка и разиграва това упражнение и в първата световна война, и във втората световна война. Очевидно мисля да го разиграва и сега. И за сметка на буквалното разкостване на европейската икономика, всъщност да излезе от кризата за сметка на своите така наречени евроатлантически съюзници. А цялата ситуация, тъй като казахте, че сме стигнали точката на една възврат, да. Имаше информация, че в Харковска област, където се случи така широко рекламиране от европейските медии украински успех, там са се сражавали части, наймници поне, от западни страни
и от Полша, разбира се. Има ли в този контекст опасност да се сблъскат на бойното поле руски и натовски сили? Директно. Те вече се сблъскват. Онзи ден имаше информация за унищожен полски танк, заедно с полски екипаж в Херсонска област. Очевидно, че те вървят на терена, как точно ще бъдат наречени, няма никакво значение. Проблемът е, че с последните решения на руското ръководство вече се отива към директен официален, така да се каже, сблъсък между Руската федерация и НАТО с всички проистичащи от това последици. Русия върви към челен сблъсък с НАТО, тъй като така и Съединените щати, а и тяхната клиентела в Европа така не разбраха, че за Русия статута на Украина е въпрос на жизнена важност за съществуването на Русия като велика сила. Те подцениха този въпрос. Те смятаха, че могат да организират една прокси война на територията на Украина, която да отслаби в значителна степен Русия, да свали режима в Москва, да монтира угоден сателитен режим на Запада в Москва и общо взето Русия да бъде върната към не просто върната към 90-те години, а тя да бъде, както вече официално беше манифестирано, страната да бъде разчленена, да бъде на множество независими в кавички държави и тя да бъде използвана като ресурсна база за спасяването на капитализма в следващите 50-100 години. Всъщност, това ме кара да ви попитам, какви са залозите на всяка една от двете връждуващи страни, НАТО и Русия, в този конфликт? Значи, залозите са не толкова НАТО, защото НАТО е книжен тигър Америка, разбира се. Залозите са много големи. И те са за Съединените щати, залога от тази война, която те дигнаха мизата в една територия, която всъщност от гледна точка на американските жизненно важни стратегически интереси няма никакво значение. Говоря за Украина, отдалечена на 10 000 км от Съединените щати, но така се случи вече. Както се казва, ескалацията има собствена логика на развитие. За Съединените щати този конфликт и по-скоро не просто конфликта в Украина, а сблъсъка между щатите и Русия се изразява в това, че е из Китай, в някакъв смисъл. Но посредствено залогът е съществуването на Съединените щати като единствен доминион в света, който контролира и в някакъв смисъл паразитира върху световните ресурси, използвайки своето технологическо и военно превъзходство. Това технологическо и военно превъзходство е поставено под въпрос, не случайно в американските стратегически документи и Русия и Китай са обявени за страни ревизионисти. В смисъл, че те искат да ревизират справедливия в кавички ред, който е установен в последните 30 години, който се изразява в това, че ние, тъй като сме по-силно, ще ви експлоатираме, а вие ще си траете. Само, че това не се случва. Нарочно вулгаризирам езика, за да стане ясно дори на непосветената публика. Факт е обаче, че и Русия и Китай не желаят да участват в качеството си на обекти на историческия процес. За Русия въпросът е жизненно важен, това е екзистенциално важен, това е оцеляването на страната като велика сила, собствен, като самостоятелен полюс на силата, като геополитически фактор, който може да осъществява независимо развитие. За Китай залог е същия. Понеже през изминалите 7 месеца изглеждаше като че ли Русия води, както така, да се изразя неакадемично, война с една ръка. Да. На какво се дължеше това и възможно ли е да е свързано с някакви вътрешно-кремълски борби между различни лобита, включително прозападно и по-силово? Абсолютно е вярно. Войната се води на няколко фронта. На украинския фронт, на западноевропейския фронт, ако щете на азиатския фронт и вътре най-тежката война е вътре в самата Русия. Между прозападната клиентелистка групировка, която е свързана с така или иначе с процесите от 90-те години и 2000-те години, и която суровинно, финансово, икономически, персонално, биографично, семейно е свързана преди всичко с Запада, и която линията за еманципирането на Русия като самостоятелен фактор и полюс на силата е крайно неизгодна. Тя е готова на всякакви компромиси, включително и с жизненно важните национални интереси на страната и само и само да запази своя социален статут, а именно статута на посредник между руските суровини и западните консуматори. Те не могат да разберат, че в момента, в който Запада овладее руската територия, те няма да имат нужда и от тази пета колона. Но, както се казва, историята го е показвала много пъти. Така че това допринесе до една разчекнатост на решенията и позицията на Русия по отношение на украинския казус. Аз си позволих да направя един анализ и една оценка още преди няколко месеца по отношение на така че за специална военна операция в Украина, в която заявих, пак повтарям, без да разполагам с достоверна адекватна информация на базата на косвени признаци, че това е изначално погрешно дефиниран
ход, който се, се базира на погрешно дефинирани цели и оттам естествено, закономерно имаше погрешно проведени резултати. Именно там не беше подценено, беше подценено възможността на Украина да се противопостави на руска инвазия. Не бяха оценени процесите на консолидация на Запада, което ще застане и ще използва Украина като пушечно месо срещу Русия, почти наистина до последния украинец. Не беше отчетено възможността за действително, това беше операция, която едва ли не беше разчетена, че се приключи в рамките на от 2 до 3 седмици до 4 седмици максимум. Там очевидно някой е разчитал на това, че с една вихрена кавалерийска атака по двете фланга, северния към Киев и южния по Херсонско-Одеското направление, това ще доведе до вътрешен преврат в Украина от страна на силовиците украинските и украинската армия и че това ще доведе до смяна на режима. Това не се получи. И поради която причина трябваше на ход, общо взето, да бъде предефинирана въобще цялата ситуация, свързана с Украина, всъщност да се премине от това нищо не значащо клише, специална военна операция, чието всъщност цели ние така и не разбрахме, отвъд декларираните пропагандистски цели, денацификация и така нататък. И така нататък. Не ставаше ясно, Русия иска да окупира Украина, Русия иска да унищожи въоръжените сили на Украина, или Русия иска само да смени режима на Украина, управленски режим, или Русия иска да принуди съществуващи режима в Украина, само да поеме някакви с гаранции външни геополитически ангажименти. Не влизане в структурите на НАТО и не създаването на геостратегическа военна заплаха за Руската федерация, което е основната причина за конфликта, който в момента се разиграва там. Нито едно от тези цели не беше ясно дефинирано. Но било каквото било, резултатите в момента към 23 септември са следните, че се върви вече към реална война, реална ескалация на бойните действия, вкарването на многохилядна воински контингенти в Украина и по всяка вероятност използването, конфликта ще мине от ниска към средна, не дай си Боже, към висока интензивност, което означава размяна на ядрени удари между Съединените щати и Русия директно. Всъщност имаше заплаха вече от щатите към Русия. Имаше и заплаха от Русия. Да. Путин го заяви онзи ден и каза, че това не е блъв. Повтори го няколко пъти. Руската ядрена доктрина, отбранителна доктрина, това е изрично записано, че Русия ще се запазва правото за първи път и в съветската история, а и сега в руската нямаше доскоро до приемането на тази нова доктрина, нямаше позиция, че Съветския съюз, респективно Руската федерация като негов наследник, винаги ще използва ядреното оръжие като ответно. Никой няма да го използва като първи превентивен удар. Но след влизането в сила на американската концепция за бърз глобален удар, не ядрен, т.е. обезоръжаване, обезглавяване на руските въоръжени сили с един удар, осъществен основно от крилати ракети, в масиран удар от по северното и южното направление. Това доведе до рязка преоценка на силите и средства. И тъй като Русия в момента за първи път е конвенционално по-слаба от своите западни противници, винаги е било обратното. Но разполага с над 6000 ядрени заряда, може би, ако не се лъжа, на първо място в света, Русия заяви, че ще ги използва превантивно, като се счита, че са застрашени националното самото съществуване на държавата и нейните жизнени национални интереси. Поради тази причина сега вече е въпрос на гадаяние на спекула, доколко, примерно, бомбардировка в Донецка област се счита за нарушаване или заплаха за руските съществени национални интереси, но че ескалацията ще се дига, това е значи повече от ясно, и че се върви към истинска широкомащабна война, че шегите приключиха, както заяви един руски анализатор, това е повече от ясно. Време да го разберем и ние. Ако шегите са приключили, както казахте, това означава ли, че и целите, каквито и да са били те в началото на руската операция, са се променили? Да, очевидно. И че... Очевидно са се променили. Очевидно е, че се върви към класическа война, която има за задача унищожаване на въоръжените сили на противника, а не призоваване да те да се предадат и да има толерантно отношение към тях, както беше в началото, ако си спомняте. Очевидно, че ще се върви към тотална война. Загадки за това вече имаше с ударите, които бяха нанесени по Кривой Рог и, разбира се, по Харков преди две седмици върху енергийната инфраструктура. Това е само началото. Истината е, че действително това доскоро беше война с едната ръка зад гърба или наистина специална военна операция, тъй като Русия не унищожи, никой не се съмнява, че тя може да направи комуникационната, енергийната и, разбира се, информационната инфраструктура на Украина. Имайте предвид, че Украина изцяло зависи от Русия по отношение на нейната, преди всичко, електропреносна система.
тя може да бъде унищожена буквално с един удар и страната да бъде върната в каменната ера. Впрочем, оказва се май, че и при балтийските страни разчитат за електропреносната система на Русия. Те са част от съветската енергийна система и никой не ги е променил за тия 30 години. Въобще, време е да оценим, че се отива към наистина реален, широкомащабен военен конфликт, който може да излезе извън границите на бившия Съветски съюз. И да засегне първо сателитите на Америка в близкото обкръжение, т.е. от Прибалтика до България включително, не бих изключил рязка и внезапна ескалация, която да засмучи Европа и Америка. Възможно ли е? Защото преди време говорихме, даже мисля, че може би и с вас сме говорили за евентуална коалиция на желаящите източноевропейски васали на Америка да се включи във войната в Украина. Не знам какъв ще бъде удара. Обратния. Защото едно е да участват... каква ще бъде руската реакция? Едно е примерно да участват полски, балтийски или румънски войски на територията на Украина, как тогава би го изтълкувала Русия. Ако Русия го изтълкува като, съгласно военната доктрина, като заплаха за руската териториална цялост, включително с присъединените в момента територии, очевидно към, от Украина към Русия, това ще означава, че Русия може да удари буквално териториите на тези страни. Това означава летища, инфраструктура, военна и комуникационна в близката и далечната, така се каже, полоса от бойните действия. От тук възниква въпроса дали ще се задейства член 5 на НАТО и оттам цялостната ескалация. Ако някой си мисли, че конфликта може да бъде само, така да се каже, копиран, само опакован вътре на територията на Украина, защото се лъжи. Русия току-що заяви преди няколко дни, че всъщност ви предлага тотална мащабна война. Що ми искате, ще я имате. Дали това се осъзнава и в Съединените щати? Част от, може според мен, да част от елита напълно го осъзнава. Други, като да речем бившия главен командващ на НАТО, слушах онзи ден негово изказване на генерал Ходжес, очевидно въобще не разбират къде се намират. Те твърдяха, че могат да използват, да нанесат превантивен удар, да речем, за унищожението на руския черноморски флот или на базите на Русия в Крим, и си мисля, че Русия ще отговори само пропорционално на това. Къде е гаранцията, че удара отговор на такова, примерно, хипотетичен такъв удар от страна на американците, няма да бъдат ракети Сармат директно по Белия дом. Професор Христов, и тук няма как да не ви попитам, дали сега на предстоящите американски избори, ако се смени този, който доминира Конгреса, републиканците, ако започнат да доминират Конгреса, има ли възможност да се измени външната политика на щатите и тази линия, или ще си продължи както е сега? Вижте, става въпрос за жизненно важни интереси на Америка, които касаят, както ви казах, нейния статут, да на основна единствена свръхсила, която общо взето контролира света. А в този смисъл, дали ще са републиканци или демократи, няма абсолютно никакво значение. Сега въпросът е вече само в тактически инструментариум. За част от републиканците, начало с Тръмп, е известно, че те считат, че Украина е не е жизненно важен фактор за Америка. И това важи даже в известен степен и за част от демократите, защото онзи ден, не знам дали Байден се изпусна, без да съзнава какво говори, или всъщност беше съзнателно пусната теза в интервю, свързано с това, интервюиращите му зададе въпроса дали Съединените щати биха отговорили с използването на американски въоръжени сили, ако Китай заплаши или осъществи интервенция в Тайван. Той заяви, да, ние ще изпратим наши въоръжени сили там. Тоест няма да използват проксита, но упорито отказват да изпратят официално свои въоръжени сили, казвам, на Съединените щати, не на сателитите, на територията на Украина. Не, че там няма американски наемци, това е повече от сигурно. Очаквате ли, впрочем, понеже се нази сега предстои 20-я конгрес на Китайската комунистическа партия и споменахте Тайван, очаквате ли след края на конгреса да има развръзка и по този въпрос? Нищо не изключвам. Забелязвам интересен синхрон между Путин и Си Цзинпин. При първото посещение, среща между Путин и Си Цзинпин, веднага след това, ако се спомня, тогава беше зимната олимпиада в Пекин, започна специалната военна операция в Украина. Сега се среща в Самарканд, след това искам да отбележа, е първото излизане на Си Цзинпин след COVID-кризата, 2 години, висшия китайски ръководител и голяма част от него, заобикалящите го ръководители китайски, не бяха излизали извън страната.
Той отиде специално до Самарканд, макар че можеше да се спести това усилие, за да се срещне с Путин. Какво са си говорили, никой не може да ви каже, изключение на хората, които очевидно са посветени в това. Но няколко дни след това там замина Патрушев, който е шеф на ФСБ, и по този начин на Съвета по национална сигурност, което ме навежда на мисълта, че има координация между двете ръководства на Китай и на Русия за координирани действия. И веднага след това Русия обяви частична мобилизация и каза, че дига мизата, образно казано, на конфликти, на залозите в Украина в глобален аспект. Така че очевидно се върви към някаква координация на усилите на Китай и на Русия в това отношение. И въпрос е дали Китай ще предприеме някаква инициатива по отношение на Тайван, е въпрос за сега открит. Но по-скоро смятам, че там ще се пристъпи към някакви по-решителни действия в това отношение. В контекста на всичко това, което изговорихме до сега и на развиващата си ситуация, възможно ли е елитите на Съединените щати да не осъзнават, че вече светът може би не е еднополюсен, че може би е невъзвратимо това, което се е случило? Искам да ви поправя. Елитите на Съединените щати осъзнават, че света се движи към многополюсност, но желаят да го допуснат. Това са две различни неща. И въобще в англосаксонското разбиране за управление на света в последните 30 години, там действа едно желязно правило, което те доста добре се справят в това отношение. Не да чакат да възникне проблем и да го решават, а предварително да създават системни, структурни проблеми на своите потенциални, даже не още реални опоненти и врагове, за да бъдат те унищожени още в зародиш. Така Англия, а по-късно и Съединените щати като техния наследник в световните дела, винаги са се отнасяли към всеки, така се каже, кандидат за славата, който е в състояние, примерно, да контролира Европа и да постави под заплаха кралството оттатък Ла-Манша, т.е. Обединението кралство. Така те се действали спрямо Испания, така те се действали спрямо в зародиш още, спрямо Франция на Ришельо, така те се действали спрямо Франция на Наполеон, така те се действали спрямо Германия в Първата и Втората световна война. В случая, според мен, не случайно се ескалираха. Някои гледат само, така се каже, някакси откъсъчно историята, като се взимат само определен парчета от нея, които на тях им харесват. Никой не гледа процеса в неговата дълбочина и континуитет. От кога започна развитието на, да речем, на украинския казус? Много добре американските стратези знаят какво е значението на Украина за Русия и за руската национална сигурност. За Русия това не е просто парче земя, намиращо се някъде на юго-запад от техните граници. Че за Русия това е емоционален, национален и стратегически въпрос от съществено значение за съществуването на държавата като такава. И естествено, много отдавна, още от преди 30 и повече години, започнаха процесите на съзнателно създаване на територията на Украина на прокси държава, която да е насочена в крайна сметка и която да застрашава руските стратегически национални интереси. Това беше съзнателно предприето. И с първия Майдан, ако си спомните, с подмяната на елитите там, вече са втория Майдан, който вече е общо място и ескалацията в чисто въоръжен конфликт след 2014 година.